Как ти викат? Карате. Остави ги, остави ги. Как ти знае други, много скъпи. Имаш ли скъп сенджер? Има, много скъп. Три бона. Три бона, злато ли бе? Не, няма и. Пресника. О, тази ня има. Ето, верно е скъп, да, да. То е някакъв индийски ли е кафе? Няма индийски, кафе. Скъпи, ма кафе. Откъде си го взел? Няс, гешка. Железен си. Да живее рок-н-рола, кажи. Рок-н-рола. Да живее рок-н-рола. Шапката. Шапката ти падна. Зайкс. Си набрав. Dancing to the music. Някакъв клип като моя, смятай. Убих ютуба, смятай. Това ще имам поне 1 милион гледания. Йо, мен! Много си добър, брато. Кепш ме. Кажи, какво пиеш, едно пиене имаш от мене. Малко уиски и веднага идва. Малко уиски за миски. С лед ли без лед? Малко уиски след. И да живее рок-н-рола. Кек. Да живее рок-н-рола. Yeah, baby. А там е 73 години. На 83? 73. А, 73. Топ каритам като луч. Нямаш грешка? А? Нямаш грешка? Не падал съм си здравето. Много пари дам. На ден 50 лева. Харчиш? Харчиш. Не охрендам. А към боля от драк на гори. Ужас, горкия. И твоята не е лесна, да, да. Ама аз дава ми ката, не спиша, това е тук 20 лева. Ужас. Ама що пиеш сега? А то не е полезен. То уискито е лекарство, то не е алкохол. Уискито не е алкохол, то е лекарство, ало. Е? Право ли съм? А? Има ли беше човек? Ми да. Няма ватка. А е, само купон и това е, бе. Купон, купон. Купон. Вика, о, Господ да упрости. Няма пари, купона без пари не става. Хубав си и ти, хубав си и ти. Имаш от мен едно малко уиски. Получаваш, ти пари имаш. Знам та. Аз имам пари, ето към ме чакат след уиските. Аз искам народа да бъдете. Да бъдат щастливи хората, да. А? Да има мир и любов, е, това искам аз. Аз искам да има мир и любов. Аз за жени нямам проблеми, за лико нямам проблеми. Не пари ще ме направим, ама постотията е голяма. О, насякъде. А? Постотията е насякъде. Аз съм моряк 32 години. Моряк? Моряк, ще моряк. И сега вече боря с ни устни. Да. Да, ми инжекции. Газа, ужас. Парите боли. Обаче три дена не мога да ставаме. Пълна инфекция. Ужас. Никой не съм, нали? Лоша работа. Може инфекция. Аз съм направила инфекция от море. Как ще има инфекция? Да си жив и здрав. Да. Да си жив и здрав. Вятъра, да. Направи ги ушите. На кардон. Ай, кумай. Ревал съм като тези.